И здравейте на всички! Направил съм капан за Villager, направо готов. Игра мултиплеер с знака BG Дани по-скоро. И сега ще видим дали ще проработи. Сега ще видим. Айде, загинаха всички. Много ти пазиш. Шутка. No. Пази се. Бам, бам. Дай да заградиме телето. Телето? Кой ти каза? Ти къде си пък? И как излезна? Дай ще спалнем едно просто. Ще покажем как се коля. Гъбена крава. Сега ще видим. Така. Пускаме червения камък към уреда и слагаме TNT-та. С Богом, гъбена крава. И другата ще загине. А не друга. Как не умря? Сега ще умря вече. С Богом. Ще направим едно конче. Искам да кажа какво не правиш. Ще направим едно конче с броня. Добре, аз ще направим за две. Не малко, голямо. Малко. Това пък какво ни следим? Конче. И да си взема и направо ще следна да си взема един диамантен меч. Да изглеждам. Чакайте. Да изглежда малко по-готино. Ето тук. И направо изглеждам целият диамант. Така. А той направи снежен голем. И когато го убиеш, той ти да снежни колки. Аре бе, колко се далече. Има двама. Ето тук има. Така. Готово. Вали дъжд. Така. И до другия път, надявам се да ви хареса клипа. Чао!